Христос воскресе на уважаемите зрители на православно-християнското предаване Таворска светлина. Днес аз съм поканил Петър, който да ни разкаже за своята наркозависимост и как той се е избавил от един от бичовите на нашето съвременно общество. Темата на предаването е как Петър се избави от порока на наркоманията. Христос воскресе, Петре. Истинно воскресе. Наркотичните вещества, уважаеми зрители, са група фармакологични вещества, които действат предимно върху централната нервна система и при внасяне в организма предизвикват ступор, който може да се чувства като успокоение или наркотичен сън. Терминът наркотик се смята, че идва от гръцкия лекар Гален и се отнася към вещества, които притъпяват сетивата и усещанията или произвеждат състояние на вцепененост, скованост или лека парализа. Гален отбелязва корена на мандрагора и опиума като основни представители на наркотичните вещества. Ефектите на наркотичните вещества зависят от дозата, начинът, по който влизат в човешкото тяло, а също и очакванията от консумиращия ги. Отделно от тяхната клинична употреба за лечение на болка, кашлица или остра диария, наркотичните вещества имат свойството да произвеждат състояние на блаженство и еуфория, а също и редуцират агресия и тревожност. Последното води до широката им употреба като развлекателни дроги и свойството да произвежда зависимост у някои от ползващите ги. Вследствие на немарлива, невнимателна и голяма употреба на наркотични вещества може да се увеличи рискът от инфекции, болести или да се стигне до предозиране и смърт. Уважаеми зрители, наркозависимите и изобщо наркоманията е, както казах и в началото на предаването, един от многострашните пороци на нашето съвремие. Днес, за съжаление, младежите, лишени поради една или друга причина от общение с Бога и със Светата му църква, през вече повече от 60 години, вътрешно чувстващи необходимостта да се слеят с Божественото, да изпитват блаженство, това, което е и вродено за човека, това, за което и казва сам блажени Августин в своите изповеди: Господи, аз те търсих, къде ли не, а ти си бил в мен, в моето сърце. То човек, когато му липсва религиозната вяра, вярата в Бога, православното просвещение и освещение на душите на човека, то той се обръща към лъжебожества, той се обръща към пороци, към страсти, които малко по малко го привързват и го свързват с падналите духове, с духовите на злобата, с самите бесове, които са и причина и за халюцинации и за видения, които изпитват хората, които са под влияние на наркотиците. Ето защо аз съм поканил този младеж, който, макар и трудно, е успял да се избави от този порок на наркоманията и който с Божията благодатна помощ днес върви напред, върви към своето пълно изцерение, защото това ще бъде и за него един сложен и труден процес. И той като човешко същество трябва да има силна воля, желание за промяна. Защото без желание за промяна нищо не се постига. И народът не случайно е казал: Бог дава, но в кошара не вкарва. Трябва сам човек да си помогне, трябва лично да направи усилие, и тогава Божията благодат, Божията помощ ще дойде като избавление от това, което на нас не достига, поради слабостта на нашата природа.
разкажи ни в началото нещо за себе си, къде си роден, къде си учил, с какво си се занимавал и така нататък. Нещо накратичко за теб, за твоя живот. Учи първо Васил Левски в квартал Тракия, Солото. Поради семейни причини отидох в частно училище, за да ми се обърне по-голямо внимание, но там се започна, как да кажа, първо ми сблъсък с наркотиците. Моите родители забелязаха промяната и... В какво точно се изразяваше промяната и кое беше това, така да се каже, причината ти да започнеш да използваш наркотиците? Ами, в принцип, един мой съученик, от батко си явно, по-големен си брат, той донесе в училище, каза, аз видях нещо, нали, как си, да пробваме. И усещането, което изпитах, би го свързал с екстаз, с извисяване даже, би казал, на силна дума може да е. Но понеже липсата на това, нали, на това вещество... А какъв беше наркотика? Кокаин. И започна да получаваха пристъпи, агресия. Към кого? Специално към родителите си, в училище също. Водиха ме по най-различни, моите родители ме водиха по най-различни инстанции, да разберат какво е. Преди да разберат, че си взимал наркотици? Да. Но ти не им каза и те... Късмета при мен беше, че не разполагам с... не бях самостоятелен, нито разполагам с пари. И за година-две това нещо отмина. Записах се в спортно училище, започнах да спортувам. Съвсем по-различен бях, нали? Но тогава пак се запознах с наркотиците като цяло, като амфетамини, трева. С лоша компания съчетавах тези двете неща с алкохол. Развалих си оценките, отрази ми се в спорта. А какъв спорт тренира? Футбол. Футбол. Футбол, да. И тогава нямаше го това агресията и как да го кажа, нали? Нямаше го това усещане, но се отрази на здравето ми. Почнах пак по лекари, по... Как да кажа, такива лечебни заведения, нали? Да. Къде поразбра се пак от какво е, пак съм търпял, нали? Мина се време, успях да се отърва от това нещо, нали? Ти ме е спасило явно, че по-малко количество, или как да кажа, или... Защото е много разредено, нали? Бро, седмица мина, взимам, нали? После месец мина, пак взимам. Нали, явно това ми е помогнало, но... Вече... започнах да уча в Тоха, там си бях чист, нали? Единството, което бях започнал, бяха цигарите, но то това съвсем нормално, да в кръга на шегата. И с училище започнах да работя в сладкарски цех Деси, като сладкар, това съм и завършил, като специалност. И запознах се с бившата ми приятелка, нали? Все още е бивше, запознахме се. Но покрай нея започнаха проблеми с родителите ми, с това, с това и това нещо ми се отрази. Реших да отдавя мъката, както се вика, но кола не помагаше. Все още имах връзки с хората, които... С тия пласиори. Пласиори, да. Место за закуска, место за това, се ходих и скупувах, съответно. Препарата го употребявах. В началото се контролирах, вземах колкото да се отръса от нервите, нали, да такова, да бъда спокоен, но вследствие не ми стигаше потребяваната доза, започнах да вземам повече и повече. Пак съчетавах с алкохол, по този начин загубих много от приятелите си, приятелката ми.
Когато каже, тя започна да има проблеми със здравето, заради мен нервите. Посегателството се имало към нея. Родителите също, нали, много лоши думи се приказвах за тях, изпълнения. Тук е, извинявай, че те прекъсвам, тук е мястото да се извиниш и на нея самата, и на родителите. Така прояви мъжество на характера, на духа и им поиска и прошка. Всеки човек бърка, но в теб има, така да се каже, едно желание за промяна и те трябва да го видят. Ти си добър човек. Единството, което мога да кажа, е, извинението според мен не е достатъчно. Бих желал, ако имат нужда от помощ, да се докажа по някакъв начин, с действия. Да им докажеш, че си се променил. Да. Това е най-важното, да ти дадат поне последен шанс. Така е. Да, продължи. И по този начин тя прекратява връзките си с мен. Родителите започне да им нямат доверие вече. Приятелите ми обърна гръб и съответствие останах сам. Даже се радвам, останах и без пари, понеже защото като нямам пари не можеш да се снабдиш с съответните... А как се справяш с това вътрешно желание да го употребиш наркотика? Като цяло грешките, които съм правил и как да го кажем, и болката, която съм причинил на себе си, на околните, въобще, нали... Погледна се, въобще казано, погледна се през очите на хората. Това, което видях, не ми хареса. Бих казал, че изпитах ужас, страх по някакъв начин. Което го видях е... ще го пиша като... безкрай, черно, няма нищо там. Няма бъдеще. И... реших да спра. Няма значение какво ще стане с мен, просто не. Но не можах да се справя сам. Дойдах в храма, влизам, нали... нищо не става, излизам. Те няколко пъти, но... един месец реших, аз ще останам, ще изкарам до края литургията. Тогава се спитах... някак си, когато застанах, нали, пред иконите, аз започнах да плача от църквата. Аз даже не забравих, че има хора около мене. Сякаш се почувствах сам с някаква сила. Някой човек е до мен. И ме успокоява, че всичко ще бъде наред, нали? Направи първата крачка. И така, казах си, че няма, че ще се променя, всичко ще бъде наред. Докато ги употребяваш, имаш ли някакви халюцинации, някакви така видения? Не, както цяло, споменах от бесовския свят. Чувствах, да, точно така. Чувствах... не бях себе си. Сякаш някой друг ме направляваше да... Той те контролираше, някаква друга сила, някаква нечиста, зла сила. Да. Чувствах се тъжен, бесен, изнервен, такъв един... Отначало не беше така. Но после вече усещам, беше страшно. Не бях аз, загубих себе си. Точно така, ти си бил роб на тая нечиста, да, сила. Ти си слугувал във всичко на нея, защото вече си бил подвластен на нея и тя вече е действала и разполагала с тебе. Ти, да, си е дал право тя да прави с тебе каквото тя си поиска. Така, следващия ми въпрос е: наркотиците като вещества, които бързо променят психическото състояние на човека и към тях се развива зависимост. Какво точно променят в психическото състояние, ти каза, нали, сега? Така нещо по-подробно да ни обясниш, отличен опит и защо според теб се развива зависимост. Това само на биохимична основа ли, или според теб има и някаква друга така причина от невидимия свят, точно това, което споменах? По принципа не е само наркотика според мен. Това е, как да кажа, и човека също, самата му душа също участва в това. Защото всеки човек, как да го кажа, има... той е слаб по някакъв смисъл. По природа. Да, е слаб. Просто наркотика
Защото на всяка душа има тежести, нали, как да кажа, нещо тежи отгоре. И когато човек поеме наркотика, вече душата не може да задържи на тежестта. Тя се отпуска. Вече започва да се лута. Насам, натам, губи пътя, въобще забравя, човек забравя какъв е действителност. И затова не е само на действието на химикала, но върху тялото. Така е, значи химията, нали, самото вещество влияе по някакъв начин, което е напълно нормално. Да. И лекарите, специалистите го установяват това като факт. Влияе на мозъка, да. Влияе на нервната система, влияе на биохимията, нали, на мозъка, но мозъка е само компютъра, който, точно така да се каже, работи в услуга на човека, когато той е тук на земята. В действителност самата личност на човека, това е неговата душа. И когато компютъра, мозъка е повреден поради това вещество, което е в него, биохимично, тогава вече и душата не може да прояви своите качества по начин, по който трябва, за да бъде човека така разумен и да бъде самия себе си. И тогава вече душата залинява и мозъка не може, както казах, да прояви самата личност. Душата като цяло губи контрол на тялото. Точно така. И тялото вече е един вид инструмент, значи, в ръцете на тази сила. Душата вече става излишна. Тялото без душа не може, но душата става излишна и затова душата замества с наркотика. Няма ли наркотик, не може да функционира. Но поемането на наркотика, което, нали, той е като гориво наркотика, но първо на една кола, нали, ако има душа в, нали, човека, ако само, нали, душа, без наркотици, то ще върви право по пътя. Нали, ако душата няма, колата излиза от пътя. И така става принцип с всеки, който употребява наркотици. Той излиза от пътя. И връщането е много трудно. За много хора дори невъзможно. Да, за много хора. Които не са се обърнали към Бога, които не изпълняват съветите на специалистите, трябва да подчертаем, нали, така грамогласно, както се казва, че и специалистите, и църквата трябва да работят съвместно. Вярата в Бога, достиженията на науката, на медицината, да, съвместно, за да има успех. Тия, да, комуни, които се правят. Нали, ето във Варна също така има мой събрат свещеник, който се занимава с наркозависими. Това е похвално и това трябва да бъде, така да се каже, в основата и на лекарите, на психолози, психиатри, също така и на духовниците, за да можем да си помогнем сами, за да можем да избавим народа от, особено младите, както подчертах, от този бич. Трябва да върнем младите в църква и когато те видят, че църквата задоволява тия техни религиозни потребности, тогава те няма да се обърнат към наркотика. Ето ти си изпитал така болка, страдание, имал си нужда от утеха, някой така да ти пригърне, да ти каже добра дума, да ти утеши. И ако ти си знаел, че в църква има свещеник, който постоянно стои и чака, нали, хората отиват при него и за хубаво, и за лошо. Свещеникът е длъжен да обърне внимание на всеки един. Той затова е призван. Той е отец, затова се казва отец, баща, духовен баща. Както твоя роден баща, нали, така ти обича, иска да ти помогне, така и той, духовника. Той е от образ на небесния отец. Действителният отец на всички е нашия творец, Бог. Но трябва в тия моменти, когато човек има проблем, без да се притеснява, без да се срамува, да отива при духовника и да му споделя. Да не се страхува и дори, че му се плаче, че така, нали, изплаква болката си. То не е срамно да се плаче. Напротив. Да, и стоманата като цяло се огъва. Не е срамно за никога. Разбира се.
Ето ти много правилно каза. Това са го преживявали хора хиляди години назад в историята. Да. Заставайки пред иконата или пред Бога, вдигайки очи към небето, нали, казвайки тия велики слова, нали, Боже, бъди милостив към мене, грешника. Те са чувствали наистина до себе си, както ти каза, Него, Твореца, невидимия Творец. Чувствали са го със сърцето си, че Той стои и по някакъв начин ти внушава така в твоето съзнание, в твоя ум, в твоята душа и сърце. Синко или дъще, спокойно, аз съм до теб, аз те обичам, аз няма да те оставя. Аз чаках само да се обърнеш към мен в молитва и ето вече започна процеса на твоето изцеряване. Ти само поискай, аз ще направя останалото. Ти тръгни. Ти тръгни. Не стой на едно място, не стой паднал. Страшно е, нали, човек, когато сбърка без значение в какъв грях, нали, особено в тия зависимости, алкохолна зависимост, наркотична и всякакви други зависимости, той да стои в греха. Това е като свиня, която се валя в кълта, в бълбочината си. Редно е човек да стане. Не е хубаво, нали, в миналото му тия неща, те постоянно така ще бъдат и в твоите спомени, в твоята глава, както се казва. Аз също, лично тези спомени, тези грешки, които съм правил, използвам като в главата си, нали, мислите си. Като защита. Нещо като тетрадка, какво не трябва да правя. Точно така, това има предвид. Това е грешки, които трябва да ги задрасквам. Така е. Не се подлагам на миналото да ме погълне отново. Точно така е. Правилно разсъждаваш и това бих казал, че не е дело само на теб самия. Това е дело и на твоята молитва, която ти искрено си така произнесъл в църква. Ти искрено си поискал тая промяна, да. И сам Бог ти е внушил по какъв начин ти да се предпазваш от миналото си, от грешките си. Грешките не са фатални. Нали, ние не можем да се върнем и да предотвратим грешките. Те вече са станали. Да. Можем да предотвратим само те да не се повтарят. И когато спрем процеса и кажем край, както ти си казал, спирам. Нали, каквото и да се случи вече, аз няма да повтарям тия грешки, то тогава започва твоята промяна. И ти вече, като си бил вътре в този проблем, ти можеш да помагаш и на други свои връстници, приятели, младежи. Ето това предаване ти го правиш не случайно. Значи, да, то не е било. За участието ми, една от целите от участието ми точно това да. Да, кажи каква е целта на предаването ни днес и твоето лично участие. Какво искаш? Казвам се на младите хора, нали, като мен, да. Нали, на връстниците ми. В принципа, другата не може да, и алкохола не може да предотврати проблема. Само закрива, но със завеса, но от завесата пак се вдига. Обаче проблемите се отвояват, отрояват, като... Значи, в принцип, когато човек употребява наркотици, проблемите са като ламя. Реже се гледа и получава точно две и така нататък се отвоява. Единственият вариант е човек да се изправи срещу проблема със собствените сили, с вяра, с любов. С постоянство, с търпение, всичко се постига. Така е, Петре. Има ли ситуация, в която се заслужава да пробваш наркотик? Има ли оправдание за това да пробваш наркотик? Категорично не. Това би го сравнил с самоубийството. Вземането на наркотици. Uh-huh. Това, всички знаем, че това е... Но страшен грях. Страшен грях. И, добре, мен, значи ти казваш и правилно казваш, че е страшен грях, да. И самоубийството, и взимането, да. На наркотици, прекаленото така употребяване на алкохол. Но какво ти би казал, отличен опит, така отлично преживяване на човека, който в момента е изправен също пред избора чашката, хероина, кокаина, нали, амфетамина, някакъв наркотик и църквата? Защо той трябва да избере църквата и да захвърли тия неща в кофата за смет? Защо? Защо той трябва да прекъсне,
Защото човек, когато има проблеми, ти си преживял тия моменти, не разсъждаваш трезво. Ти искаш на момента да ти се помогне, нали, не си вярвал така на думи, на хора, които по някакъв начин, дори и тогава предполагам, че имало, са искали да ти помогнат, да. Но ти си бил, както се казва, кон с капаци. Ти не си вярвал на никого, а само на това какво ти желаеш, а дали е правилно или не, това ти не си разсъждавал. Как да кажа, наркотиците и алкохол, нали въобще всяка зависимост, която да е, това е илюзия. Той, как да кажа, той прекалено, за момента дава прекалено голямо щастие. В принцип такова щастие според мен не съществува. Прекаленото щастие, прекалената блаженност не е на хубаво. Принцип в църквата, как да го кажа, значи той Бог нарочно предлага изпитания, за да може душата да се калява. Точно така. Но при наркотиците и алкохола това го няма. Там напротив душата, както ти каза, продължава да се разболява, да се разболява. Като един в мен вече човек даже се стига и загубва и живота си, нали, буквално. Той загубва първо самосъзнанието си, да. Той самия не знае какво прави, той се изправя пред проблема, изправя се пред наркотиците, става рок на тях и накрая дори може да се стигне до самоубийство или до свръхдоза, което да доведе до самата смърт. Причинява депресия. Да, но и другото е страшно, тая бавна смърт, това постоянно взимане може да е по-малко, но системно. Това е една бавна смърт, организма така зеленява, появяват се болести психосоматични и на тялото, и на душата. И вече младежа не е младеж. Той на 17 години може да изглежда като на 37. Би казал, човекът нещо като, като метална повърхност и вътре душата. Наркотиците, като човек взема наркотиците, нещо се нагрява. Тялото се нагрява. Тя душата просто не може да издържи и напуска тялото. Аз така се чувствах като цяло. И това е много важно да го споделиш, нали, самите твои преживявания и чувства. Така почна да се чувствам в моменти. Да. Че тя не може да стои вътре, почва да се бунтува, да се бори с това. И как си намерил баланс, как си я запазил тя да не излезе? Алегорически, нали, да излезе, не в прекия смисъл на думата. Да. С воля. А откъде си имал тая воля, след като си имал толкова много проблеми? Откъде се е появила тая воля според теб? От вярата. Катрикуш му заявил от вярата. Даже при самото ми влизане в храма чувствам някое изцеление по някакъв начин. Чето е място, където като вляза в храма, оставам някак сам със себе си, започвам да пренареждам нещата. С какво първо да започна, нали? Винаги начало има среда и край за моите планове за напред. И смисъл, аз съм се доказал лично, че е така. До сега, нали, когато съм си на... Как да го кажа? Маркирал, нали, да постигна. Твоите цели. Моите цели точно така са ставали. Слава Богу. За всичко трябва подобно на свети Йоан Златоуст да казваме слава Богу. Ние нямаме тая сила и възможност. Ето ти си усетил слабостта на нашата, на човешката природа. И когато това се случва, ето ти правилно вече, след като имаш опита обаче, съзнавайки своята слабост, и виждайки тая силна воля, ти не можеш да я отдадеш тая воля единствено и само на теб самия. Не, ти знаеш, че тая воля е свише, тая воля е това желание за промяна. Господ ти го е внушил по един или по друг начин. То това е невидимо за нас, смъртните, но факта е факт. Когато фактите говорят, нали, е казано и боговете мълчат. Даже не би казал, че изпитвам нужда, ако видя, нали, някой човек, нали, като мен да го видя, че тръгва по този път, да му помогна по някакъв начин. Чувствам нужда. Добре, помагал ли си на такива твои връзници, познати? С съвет, така... В момента, значи, желание да ги доведеш до храма? Да, нали. До някаква степен се получава. Нали,
нали, постоянно с мен да излизат, нали, с други хора ги запознавам. И така лека по лека, те не навлизат до степен, която аз съм стигнал. Ама или такива, които продължават да се държат с тебе агресивно, които те дори обвиняват, че си напуснал тяхната среда и взимането на наркотици. Приятели, които с нещо, така бивши приятели, те нараняват приятели, в момента. Приятели не бих казал, защото не ги чувствам като такива. Но има такива, Но не ги мраза, защото... Не, мразата е отрицателно чувство. Чувствам се разочарован към тях, но въпреки всичко, даже да не се предавам, нали, да, и да искат, нали, да ме приканят пак да започна, аз се боря с това. А обичаш ли ги? Съжаляваш ли ги? Имаш ли желание? Не, дали така, съм... Молиш ли се за тях в частните си молитви в къщи? Моли се за тях? Както Господ казва за тия, които са го разпънали на кръст, казва: Отче, прости им, те не знаят какво правят. Така и тия твои бивши другари, те са просто жертва на точно тая така сила. Аз така ги възприемам. Да, която е била подчинила и теб самия. И няма нищо по-хубаво за теб, нали, пък и за всеки, ето за алкохолика, след като се избавил от тая зависимост, да помогне на негови приятели, които използват все още алкохола. И тогава, когато той види своите приятели пак в неговата среда, в тая среда на променените, на хората, които вече живеят чист живот, тогава няма по-голяма радост за теб самия. Ти можеш да посветиш дори живота си, остатъка от своите земни дни на това, да помагаш. И така ти ще изпълниш своята мисия на земята. Само Бог, това не е по Негово желание, това ни да вършим грехове, престъпления, да се караме, да се мразим, да употребяваме завис, наркотици, нали? Алкохолик, нали, алкохол. Това обаче Той го допуска, защото ние сме сътворени по Негов образ и подобие. Ние имаме свобода на волята, на желанията си и можем да изберем двата пътя, които Той ни поставя. Точно, пътя на живота и пътя на смъртта. Всеки човек има свободна воля, да. Но пък както ти правилно си забелязал от личен опит, когато ето Той при теб е допуснал да се случи това, Той е знаел, защото Той е всезнаещ и знае всичко още, дори то преди да се е появило, преди да се е случило. Всичко е било и е в ума на Бога. И Той е знаел, че ти ще се промениш и че ти ще помагаш на своите връстници. Не го чувствам като грешка, ми като урок. Като някакъв урок го чувствам. Така е, уроки. Какво ни трябва да правим? Защото те хората са, как да го кажа, като деца. Понякога думите не помагат, трябва с действия да бъдат наказани, че да имат пука от грешките си. Всяко престъпление трябва да има наказание, според писателя Достоевски. Това е не случайно. Човек чувства винаги в своята душа една необходимост от това, когато направи нещо добро, той да получи някаква награда, поне едно личностно удовлетворение от свършената работа. А когато направи нещо лошо, той съответно очаква, дори то още така наказанието не е дошло, той очаква наказание. Той постоянно крадеца, нали, казва: дръжте крадеца. Престъпника, той, който е извършил престъпление, обвинява другите в престъпление. Той, който ни обича, обвинява, че другите не го обичат, че другите мразят. Нали, човек винаги обвинява другите за това, за каквото той е виновен. И трябва, така, съзнавайки всичко това, ни да бъдем естествени, да бъдем свързани с природата, с това, което Бог е създал, с всичко. Ние сме едно цяло, ние сме тръгнали в творчески акт от една точица. Всички сме били в тая точица, образно казано. Да. И оттам сме се появили всички ние, многообразието на видовите, на природата, на животинския свят. Ето в миналата вече седмица, на 22 април, чествахме Деня на Земята, Деня на планетата Земя, на нашия общ дом, който ни, за съжаление, разрушаваме по един или по друг начин, поради така неразумен ламтеж за богатства,
за природни изкопаеми, за нефт. Това не е толкова ценно и важно. По-важни са тия взаимоотношенията един към друг. И техниката, и прогреса в техниката са необходими, те са ценни. Но когато стават за сметка на регреса в душата, на това, че душата зеленява, душата все повече така изпада в страсти. Да, точно така, и пороци закърнява. Точно това е фаталното за човешката раса, за човечеството като цяло. И ние не можем, ако не се обърнем към Бога и към тия изконни ценности, които са спасявали човешкия род, да се избавим. Не можем да доведем до самоунищожение планетата Земя по един или по друг начин. Ето колко има животни вече изчезнали, колко храни са замърсени, зеленчуци, плодове. Ние няма какво да ядем, няма екологично чиста храна. Да. И това всичко е свързано. Даже земетресенията, които са стават, нали, наводненията, изригването на вулканите, така нататък, да. Това е предупреждение, че нещо ще, ако се продължаваме по този начин, това е предупреждение, че нещо заради нашите, какво кажем, грешки ще дойде края на света. Като човека, първо започва с хрема, с кашлица или умора, и той не бърне внимание на това нещо, продължава да се разболява. Така е, всичко е предупреждение, макар точно, че тия така неща винаги ги е имало в историята, и винаги е имало и земетресения, и изригвания на вулкани, и такива моменти на финансови кризи, на екологични кризи, но не е като сега. Сега нещата зачестяват. Да. Сега... Но ние не трябва да се плашим, не трябва да изпитваме страх вътрешен, а както ти правилно каза, трябва да се упомним и да разберем урока на тия неща, които се случват, и да променим и самите себе си първо. Начина на мислене. Да, най-вече начина на мислене, точно изповедта пред свещеник, е промяна на ума, начина на мислене. Ти до ония момент си бил наркоман, вече измиване, си православен християнин. Като да, точно духовно изкъпване, духовно измиване от духовната мръсотия. А по какъв начин лично на теб така са повредили на здравето ти, на взимането на наркотици? Какво е променило в твоето здравословно състояние? Ами, вече не съм активен като преди. Какъв смисъл? Много често настилам. Имунната ти система е отслабна. Много слабна. Много килограми загубих. Които ще като цяло концентрацията, всичко. Нарушава ли си закона? И всеки, който употребява наркотици рано или късно, нарушава ли закона? То самото взимане на наркотици първо е нарушение на закона, но по друг така начин започва да краде, за да се снабдява със средства, за да купи наркотик. Като цяло да. И от родителите, или вземаш пари на заем, не ги връщаш, но има и много по-страшни случаи. Но лично аз не съм стигал до чак до там. А попадането в наркотична зависимост е бързо и неусетно, както ти подчерта, а освобождението от нея, от тая зависимост, е крайно трудно и бавно. Вярно ли е това твърдение на специалистите според теб? И как ти лично се избави от този страшен бич на съвременното ни общество? В принцип, престрастяването става много бързо, даже не се усещаш. В момента, ако ти кажеш, ще пробвам, и в другия момент вече търсиш как да се снабдиш с това. Бих казал, изпитваш болка, просто че го няма. Наистина така се чувства, по този начин. Отказването вече то зависи от човека, нали, като личност. Но пътя е страшно труден. Той е като война. Водиш битка, печелиш, друга битка губиш и така. Така, да. Но важното е да не се отказваш, нали? Да воюваш до последно. Изисква много време. За да победиш. Не трябва да се чакат мигновени и бързи промени в здравословното състояние на човека. Тия мигновени промени се случват много рядко. Тогава човека губи разум, вече това не го интересува. Той трябва да го вземе това. Кога тогава? Когато
е зависим от наркотика. Да, това не гледа здравето. Да, значи моят въпрос е, когато вече човек се освобождава от тая зависимост, когато, както ти каза, той така продължава своята война, печели битка, друга битка губи, тогава той как реагира спрямо тия моменти, когато загуби дадена битка? Дали той се отчаива или започва наново да се бори със самия себе си? И от това ли зависи точно промяната? Но когато се губи на битка с това, то е пак един вид проява на човешката слабост. Но при много случаи хора не могат да спечелят войната. Уморяват се. Не трябва да е така. До последно трябва човек да се бори. Аз, както аз казах, който ще да става, няма, който и ще бъде, няма повече да се занимавам с това. И в принцип се отразява това. Изкарал съм си го на, както се вика, на приятеля, на родители, че го няма просто. Нали, продължавам се боря, но това се отразява. Да, разбирам. И той видите, пак е губени на битка, защото да. Без наркотика пак, как да кажа, пак проявяваш злоба, завист и така нататък. А възкресението на Христа доведе ли до твоето възкресение? Ти можеш ли с открито лице да кажеш, аз възкръснах, аз се промених? Да, бих го свързал с това. Ти си възкръснал за нов живот. Точно така. И един вид съм поел друг коловоз. Така е. А какво ще пожелаеш? Ти преди малко каза с няколко думи, да. Но така продължи пожеланието си към зрителите, към тия, които употребяват наркотични вещества. Какво е твоето послание към тях? И така, като завършек на предаването, да кажеш какво ти даде църквата в процеса на твоето оздравяване. Първо за хората, които искат да употребяват наркотици, би казал, че за да изпитат някакво чисто, как да кажа, живота е достатъчно динамичен. Предлага много възможности да по друг начин да се целиш от напрежението. Нали? И например, какви са няколко начини за теб подходящи? По принцип аз, как да го кажа, по-обичам екстремните спорти, нали, да се скача с бънджи, нали, или пък дълги разходки по парка, нали, те по-дълги разходки, или да отида някъде да видя нещо. Да, един вид да се докарам, както се вика, нали, физически, нали, до предела, но по този начин това е чиста душата вместо да се натравя. Mm-hmm. По много начин. Наркотика не помага за нищо. До нищо хубаво не води. Значи като спортист, като футболист, нали, който си тренирал и футбол. Принцип, нещо друго, някакво друго занимание. Да, някакъв спорт, туризъм, ето. Точно така. Такива неща, които като хоби да карат човека да мисли за нещо друго, да мисли за природосъобразните неща, които са естествени, за да си отпочива душата от тия проблеми. Даже би казал, човек за да се издига в обществото, това е достатъчно, как да го кажа, петрук на адреналин девет, да постигнеш нещо. А какво ти даде църквата? Когато си на целиш някой цел, нали? Ти като я постигнеш, усещането е за удовлетворение. Да. Е нещо. Е свързано с наркотиците, нали? Mm-hmm. Обаче за разлика от наркотиците, то е трайно постигането на една цел. И е истинско, а не е илюзорно. И е истинско, точно така. А църквата специално какво ти даде? Кое смяташ като главна причина за твоята промяна в твоя живот, за твоето духовно възкресение? Като цяло аз го чувствам, пътя ми беше тъмен. Mm-hmm. Когато влязах в храма, тя освети пътя ми. Чувствам някаква подкрепа. Всичко е просто доброто, което го правя, нали, дето помагам, ще бъде възнаградено по някакъв или друг начин. И така, имам стимул. Стимул чувствам, че
стимулирам се по някакъв начин. Благодаря ти, Петре, за твоята смелост и за твоето желание да застанеш пред камерите на кабелна телевизия 6 TV и да участваш в предаването Таворска светлина. Това говори много за теб. Това говори, че ти си на правия път, че ти, следвайки този път, на който се намираш в момента, ще постигнеш основната си цел. А това е целта на всяко живо същество, най-вече на човека като образ и подобие на Бога. Това е спасението на твоята безсмъртна душа. И дай Боже да продължиш по този начин и посещавайки храма, участвайки в Светата Божествена литургия, в Светите Таинства, Изповед, Свето Причастие, ти да продължаваш да пречистваш душата си и да знаеш, както трябва да знаем и това и всички православни християни, процеса на нашето спасение няма да приключи тук на земята. Не можем да кажем след 3, 5, 10 години или след 50, 100 години ние ще бъдем вече съвършени. Не, това е процес, който завършва с нашата смърт и той започва и в отвъдния живот. Да. Така че ние трябва да се стремим да бъдем съвършени, така както е съвършен Небесният наш Отец. В пътя е смисъла. Целта, тя понякога е недостижима и не всяко човешко същество достига някаква определена святост. Всеки достига до такова ниво, до каквото му позволяват неговите вътрешни сили. Но само и единствено Бог знае колко са твоите сили и докъде трябва да стигнеш. Така че ти продължавай, нека да продължават и всички православни християни по този път и особено на тия, които така искрено им съчувствам и ги съжалявам, които употребяват наркотични вещества, които са под властта и робството и на други зависимости, като алкохола, бих им пожелал да се обърнат към Бога, да дойдат и да видят, да усетят Божията любов и Божията подкрепа и тогава нека те самите да решат какво да правят със себе си. Защото човек е свободно същество и в нашата свободна воля, в свободния ни избор е едно от качествата, които ни уподобява на самия Бог. Нека нашата свободна воля да не бъде пътеводителка към живот вечен, а не към вечно наказание, там където няма радост, нито тържество, а там където цари вечната мъка в отсъствието на Бога. Защото това е действителният ад. Да не чувстваме Бога в сърцето си. Нека Бог да благослови всички вас за много и много години и дерзайте с нами Бог.